Внесохме програмата за управление на нашата администрация. Доста всеобхватен документ, който се надявам всеки един, който го интересува, какво смятаме да правиме, да се запознае с него. Има доста информация, амбициозна е, но думата, за която аз и мисля, е устрем. Преди два дни в една от комисиите бяхме свидетели на една реплика, че вие хубаво имате устрем, но ние ще направим всичко възможно да ви го убием. И това много ме замисли. Защо да убиеш устрема на някой? Кой устрем? Това да имаме канализация в цяла София, да имаме пътища, по които може да си караме колите, да има тротуари, по които можем да се разхождаме, да бутаме количка, паркове, които са добре поддържани, където да отидем с децата ни, достъп до планината, това да се грижим за ресурсите на града ни, това да искаме да нямаме като един нормален град проблеми с достъп до детски градини. Говорим за демографска криза, но създаваме ли условията за младите родители да искат да имат повече деца, да могат те да се чувстват, че този град е гостоприемен за всички тях. Този ли устрем точно искаме да убием? Устрема да управляваме по-добре ресурсите на града, да не се харчат безразборно парите, да е по-отчетно, да повишим приходите, да не пилеем това, което имаме като град. И надеждата ми е в остатъка от мандата ние този устрем да не го загубим. Устрема да направим София наистина прекрасен град, такъв какъвто има всички дадености да бъде. Такъв, който го обичаме, който всеки от нас работи с много любов. Много любов, за да може да имат бъдеще, младите хора, децата. Да почнем от тях, устрема ни да променим нещата. И това е много повече от един мандат. Това е много повече от това, което би трябвало да искаме да оставим. Но то е основополагащо за това в какъв град ще живеем. И се надявам искрено, докато ние преследваме нашата амбициозна програма, някак си да успее да намалее желанието на другата страна да ни убива устрема, а по-скоро да се намери път към това да работим заедно. Защото този град, това, което ние направим, то ще остане. След 10, 20, 30 години, никой тогава няма да се сеща какъв е бил той Терзиев, какъв е бил замкмета Василев или пък всичките хора, които са в момента в Общинския съвет. Но това какво сме направили ще остане. Това, което сме направили зле, ще се чудят защо сме го направили по този начин. И надеждата ми е да спрем с тази игра на рушение и на доказване как никой, ама абсолютно никой, освен едни определени партии, не може да управлява, защото няма капацитет, защото и те са същите. А всъщност да се замислим какво дължим на всички софиянци, които са ни избрали и общо взето да си помагаме да реализираме амбициозните цели за града. Защото управляващите се сменят, но любовта към града не бива да се сменя.